Невероятно, необичайно топлото за януари време ще окаже влияние като цяло върху крайните резултати от тази годишното преброяване. Ще покажат, че числеността е много по-ниска на птиците, които са дошли да зимуват сега у нас, в сравнение с минали години. Това означава, че голяма част от тези мигриращи птици са останали в страните, които са малко по-на север от нашата страна. Кристиан е един от най-младите доброволци в Бургаското дружество за защита на птиците. Той е 2 на 16 години, но вече е категоричен, че птиците са негова страст. Това е първата му обиколка с орнитолозите. Привлича ме това да мога да се възхищавам на птиците, да се радвам на природата, която България има. Освен щъркел, орнитолозите наблюдаваха и изчезващите вече трънопашати потапници, кафявоглава потапница и голяма белочела гъска. Само до обедните часове бяха изброени над 100 000 птици край Бургаските езера. Подобно преброяване се провежда в цяла Европа и в някои страни от Близкия изток винаги по това време. За да може да се сравнява числеността на птиците и по това можем да съдим за промените, които настъпват в околната среда. Данните, получени по време на среднозимното преброяване, дават приблизително точна информация за числеността на водолюбивите птици по време на зимната емиграция. За ТВ7 от Бургас, Божана Петрова.